Здравейте! Аз съм Витан от iNails България и днес ще ви представим един от обектите ни в град София, автоматизиран изцяло с системата iNails. Заповядайте! Веднага щом влезем в къщата, ни посреща нашият RF Touch панел от най-ново поколение, чрез който удобно може да контролираме цялата къща и всички зони в нея. Също така в коридора имаме поставен наш сензор за движение, с който удобно може да светнем нашето осветление при движение. Също така имаме електрическа ключалка на вратата, с която удобно може да отключваме на нашите гости. Заповядайте да ви покажа и хола. Тук посредством таблет управляваме нашата смарт система, с която може да контролираме най-различни функции на нашия дом, сцени и също така да следим за защита от наводнения. Сега ще ви покажа сцена на нашия клиент, която е за уют, докато гледаме телевизия. Тук с нашия безжичен стъклен ключ управляваме осветление и вентилатор в мокрото помещение. В момента се намираме в детската стая и ще ви покажа с таблета как управляваме осветление, LED осветление на двата етажа на детското легло. Сега ще пуснем LED осветлението на втория етаж. Сега ще пусна основното осветление в стаята. Сега ще ви покажа и може би най-удобната част в детската стая, а именно автоматизацията на пердетата, които могат да бъдат зададени на график с определен час за отваряне и затваряне. В допълнение с автоматизацията на пердето, също така имаме и LED осветление непосредствено до корниза. Посредством нашата автоматизация в спалнята контролираме осветление, завеси, в близост до леглото ще видите нашите елегантни стъклени ключове с много лека светлина за ориентир в тъмното. Сега се намираме в сервизното помещение, което отговаря за отоплението на къщата. Тук с нашето 6-канално реле управляваме отоплението през приложението на iNails. В момента се намираме в гаража и тук, освен осветление и гаражна врата, контролираме с индивидуално решение и нашите прозорци, които при желание могат да се отворят през приложението на iNails. Тук е хубаво да кажем, че нещата, които сме постигнали и функциите към тях, са постижими единствено с безжичната система на iNails. Сега ще ви покажа сцената проветряване на гаража, която комбинира отваряне на гаражната врата и отваряне на прозорците. Тук се намира техническото помещение с нашите табла, нашите смарт релета и необходимите трафове към тях.